Здравейте, това е контракоментара на Асен Генов, аз съм Манол Глишев. Все още съм жив, все още съм блокиран, все още не съм арестуван при радиомълчание за 48 часа и даже леко съм изненадан приятно от този факт. Но искам да ви обърна внимание на нещо много по-важно. Първият факт, на който ще наблегна, е гражданската солидарност. Ето, например, Асен Генов, този виден соросоид, прави нещо друго за видния соросоид Манол Глишев. Тъй като от всякъде биваме блокирани, биваме рязани, той ми предоставя възможността да говоря в неговия контракоментар, един вид дори вместо него. Надявам се да не го блокират заради това. Ако го блокират, ще се намери кой, пък съответно да направи контракоментар с Асен Генов. Второто, на което искам да ви обърна внимание, освен гражданската солидарност, е пълният контрол над свободното гражданско слово в България. Може би сте чули за госпожа Радина Ралчева. Госпожа Ралчева коментира едно вчерашно ужасно престъпление, което е станало край София. Млад мъж убива себе си, жена си и детето си. Това е кошмарно престъпление, причините могат да бъдат всякакви, за съжаление, но тя коментира една снимка на покойника. Госпожа Ралчева казва: ето вижте, това е идеал типът на съвременен българин. Той очевидно е православен, защото е сниман в църква, очевидно е по-скоро родолюбец, защото е сниман в нещо като народна носия, очевидно е имал семейство, което може би дори е обичал, само че ето какво прави идеал типът на съвременния българин. Той убива себе си, жената, която обича, и детето, което обича, което е страховита трагедия. Бог да прости загиналите. Но ако това е идеал типът, за трети път ползвам тая дума нарочно, то какви са другите представители на тази порода? Хората с ръчениците, с шевиците, с любовта към знамето и хорото, хората, които би трябвало да сме самите ние, които би трябвало да са обикновени българи. Оказва се, че това са хора с дълбоки, дълбоки комплекси. Всъщност, нито хорото е хоро, защото сме весели, нито шевиците са шарени, защото сме щастливи, нито патриотизма ни е нещо друго, освен много често една измъчена надежда да бъдем нещо, което за съжаление май не сме. Госпожа Ралчева коментира тези неща в изключително остър тон и по много правилен начин. Тя казва: можете да се убивате едни други, можете да сте крайно нетолерантни към слабите, болните, различните, но не можете да бъдете просто щастливи хора. Не успявате. Идеал типът на съвременния българин, за съжаление, така както ни го прокламират тъй наречените патриоти, се провали. Това, което тя коментира, бива споделено от десетки и стотици хора. Точно както Асен ми предоставя в момента своя контракоментар, за което пак благодаря. След което всички тези постинги, препоствания, коментари биват трити и блокирани, точно както аз бях блокиран заради острите си коментари по адрес на българското правителство и тъй наречения съвременен, нереален консерватизъм и патриотизъм, които не са консерватизъм и не са патриотизъм. Госпожа Ралчева изпитва нещо, което мнозина от нас изпитват днес в България. Че фалшивата реалност, насилената реалност, реалността на лъжеконсерватизма, лъжепатриотизма, лъжеродолюбието ни се натрапва и ни отнема думата. Всъщност, ние се оказваме хора, принудени да мълчат. Разбира се, че най-накрая тя няма да бъде принудена да мълчи, защото нейният статус, нейният коментар върху ужасното престъпление ще стане толкова популярен, че опита да бъде заглушен гласът ѝ се проваля. В такъв случай този опит е само провокативен и излишен. В такъв случай и аз имам правото да казвам каквото казвам публично, по всякакви теми, включително използвайки много груб език, защото реалността ни е още по-груба, дори от най-грубите неща, които аз мога да кажа. Толкова прочее по тия въпроси. Трета тема. Агенцията за българите в чужбина. Ще загубя още малко от времето и техническите възможности на Асен, за да споделя едно свое наблюдение. Чуждите новини твърдят, имам предвид новини като например излизащи в BBC, а не в България, че агенцията за българите в чужбина отдавна е под контрола на ВМРО и че гражданството, което се дава по бърза процедура и често пъти срещу заплащане на етнически българи от Молдова и от Македония, отскоро Северна Македония, се дава не заради патриотичните подбуди на нашата власт, а се дава само заради парите. Това, което публикациите пропускат много често, е, че по бързата процедура българско гражданство получават страшно много руски граждани, мнозина от които, за съжаление, са пенсионирани служители на ФСБ и руската армия. Тези хора са способни да станат инструктори и най-вероятно в един момент ще станат инструктори и офицери в сега набиращите сила паравоенни организации в Източна България.
говоря за БНЛ Шипка, говоря за други подобни организации, които трупат тренировка, хора, пари и оръжие с цел да преобърнат колата на историята за България и да ни върнат в руската сфера на влияние, да ни изкарат от Европейския съюз и НАТО, да си послужат не с думи за насилие, а с самото физическо насилие срещу такива като мен, така наречените презрени либерали, макар че аз не съм либерал, смятам се за консерватор, и то не като Джамбански и не като Каракачанов, които са руски подлоги. И изобщо са хора, които са готови да извършат такъв преврат, за какъвто никога аз не мога да бъда обвинен, макар че изглежда, че в това ме обвиняват всякакви хора от сегашното управление. Това исках да ви кажа днес. Благодаря ви за вниманието, благодаря ти, Асене.